И какво става хора, аз съм Минчо днеска. Иска да направим много клипче да се представим тук с Дени с ми. Кажи здравей. Здрасти хора. Значи аз съм Минчо, той е Денис. И обзето Марин го няма, защото няма микрофон. И обзето днес ще се представим какво ще снимем в канала и такива работи. Значи аз снимам на разни истории да разказвам от моя живот. И обзето с геймплей клипове мои на някои други ютубъри, такива много копирайт. И вече Денис му я казах там, какво е снима. Какво става, момчета? Аз снимам на хорор игри принципно. Абе, като цяло хорор игри, геймплей. И също така ще има други клипчета, които след време ще видите. Мисля, че ще са ви интересни, тъй че... Да, може да се абонирате, ако такова. В смисъл, Марин, обзето мисля, че снима на CSGO и някакви там други игри. Аз също може да правя клипове на периферия за този месец, за тази седмица и топ 10 такива работи обзето, когато мога, нали, естествено. И обзето това е за самия клип и кажи чао. Между другото, момчета, секунда. Също така се сетих, че мога да снимам топ 5 игри за слаб компютър, ако искате. Да, защото той с по-така слаб компютър и играе по такива по-слаби игри. Тут пак Тъй ще като- са интересни. Тъй, че мисля, че ви е забавно и да разберете Да. малко по-яки нови игри. Даже от тази година има за слаб компютър хубави игри, тъй че... Да. И кажи чао. Чао! И да, да, вие с клипчето и чао.